Здравейте хора, в нещо ще си спазя обещанието в шорт, като теглих победителя, се падна Радо Фокс и се свързах с него. Той каза, че сега е свободен и нека да му гифнем. Ние сме вече приятели в Brawl Stars и... добре. Чакай, къде е той? Добре, поканих го. Че тази картинка нещо не ми е позната и не се сетих за него. Така, нека да видим къде е той при приятелите ми. Добре, така. Тук има много. Калата, Марти. Ето го и Радо Фокс. Donate Brawl Pass Plus. Предполагам, че вече Brawl Pass е при него. Надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се за още такива giveaway и очаквайте някой път и на вас да ви раздам Brawl Pass Plus. Може вие да сте големия победител в някой друг мой giveaway. Надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се, лайкнете видеото и чао от мен.